Здравейте, аз съм Вероника от Human Design Journey, пътешествие с Human Design. Искате ли да разгледаме най-мощния двигател в тялото или центърът на слънчевия сплит, емоционалният ни център? Биологичното съответствие са бъбреците, простатата, панкреаса, нервната система и белия дроб. А типът център е на осъзнаване и двигател. Това ще бъде рано или късно третото ни осъзнаване, духовното осъзнаване. То ще бъде нещо много специално, защото не може да се помещава у един отделен човек. Не може да го имате само за себе си. Духовното осъзнаване се поражда, когато двама емоционално дефинирани взаимно навлизат в аурите си и емоционалните им вълни взаимодействат, като влизат в резонанс. И там е мястото за духовно осъзнаване. Не знаем какво точно ще представлява. Не можем да си представим какво точно представлява това да споделяш осъзнаване с някой извън тялото си. Мутацията на деветия център в деветцентровото същество, в което се превръщаме от Human Homo Sapiens in Transitus, всъщност именно слънчевия сплит. И тази мутация сега завършва около 2027 година, след която година се очаква, че новите хора по различен начин ще функционира емоционалната им система. Вероятно при хората все още ще има някаква вълнова природа, но ще бъде много по-спокойна. Докато при рейловете това ще е напълно осъзната емоционална честота. Функцията на слънчевия сплит е преживяване на пълния спектър на емоциите, настроенията, желанията, чувствителността и виждане на страховете ни чрез нервността. Честотата на слънчевия сплит е вълната, а страховете му излизат под формата на нервност. Темите на слънчевия сплит са чувства, емоции и чувствителност. А функцията е емоционална яснота и емоционално благополучие. Общо взето, слънчевия сплит е най-мощният двигател, който заглушава и център на осъзнаване, който със сигурност заглушава и ажната и далака като центрове на осъзнаване. Той е два пъти по-мощен от ажната. И действа във вълнова природа. Движи се от надежда към болка, от очакване към разочарование, от радост към отчаяние. Това е химичен процес в тялото на емоционалните хора, които около 50% са дефинирани там, т.е. имат постоянен достъп до емоционална енергия. И тази химия в тялото им кара вълната да върви нагоре-надолу, нагоре-надолу, без никога да спира и не може да бъде контролирана по същия начин, както е и цикълът при жената. Емоционалните хора могат да бъдат горе на вълната, когато се чувстват супер, всичко им е розово, хубавите неща са двойно по-хубави, лошите неща не са чак толкова лоши, все едно си сложили едни розови очила, светът е прекрасен и много често такива хора се женят за принцесата или принца и се събуждат до жабока или жабата. Тоест, това разкрива мъдростта на емоционалния център. Няма истина на момента. Трябва да преживеем другия и обстоятелствата през целия вълнови диапазон на вълната. Тоест, когато се случи една случка, да я преживеем през горната част на вълната, където сме сложили розовите очила, но да допуснем да мине енергията и през долната част на вълната. Когато все едно емоционалният човек си е сложил сиви очила и вече всичко хубаво не му изглежда чак толкова хубаво, всичко лошо изглежда много трагично, и
в долната част на вълната емоционалният човек може да го изживява дори като депресия. Но всъщност това не е наказание. Долната част на вълната е дадена като още една перспектива, различни гледни точки, да видим нещата през различната емоционална осъзнатост. Затова няма истина на момента. Защото събирайки проби през различните част от вълната, емоционалният човек добива много дълбока яснота относно нещата в живота си. Дали харесва някой, защо точно му харесва или не. Това са най-дълбоките хора и обратното. Затова е добре емоционалните хора да се виждат с някой човек 2, 3, 4 пъти преди да вземат решение дали не го харесват или не, дали е за тях или не. Когато са имали възможността да видят човека през целия диапазон на емоционалния си спектър, както и да видят дали човека отсреща би могъл да понесе целият емоционален спектър на емоционалния човек. Въобще мантрата на емоционалния човек е търпението. Това важи за всички, но специално за емоционалните хора, защото те искат да се гмурнат в преживяването, когато са на пика на вълната, когато са или в долната му част, искат да предприемат някакво действие, за да сменят енергията. Но, уви, те не могат да контролират емоционалната си зареденост, независимо в кой спектър ги дърпа тя. Но затова пък, когато емоционалният човек съгради целият емоционален пъзел, може да има много по-точна и ясна картинка, въпреки че яснотата за емоционалния човек не е повече от 60-70%, най-много, когато липсва нервност в тялото, случила се случката, минали се през горе, през долу, горе, долу и стигат до едно положение, в което няма напрежение в тялото, няма нервност, чувстват се по-скоро равно, по-скоро балансирани, тогава е момента да вземат решение. Но ако изчака твърде много, вълната продължава, тя никога не спира. За някои решения е коректно и здравословно да се изчака достатъчно дълго време преди да има яснота. Други решения могат да отнемат много кратко време, докато емоционалният човек има яснота. Общо взето той може да вземе решение да си купи кола или да се премести в друга държава за две седмици, а за да си купи кола да му отнеме 3 години, защото не може да избере конкретния цвят, в който иска да е колата му. Могат да се случват едновременно различни вълни на емоционални вълни вътре в слънчевият център. Така че, за да може да наблюдава в себе си какво се случва, емоционален човек трябва да е дарен с търпение. А ако не, да го развие в себе си, защото търпението е най-добрият му приятел. Утрото е по-мъдро от вечерта. Вълните емоционалните са три вида. И те са колективна емоционална вълна, която е върви нагоре към надежда и има неочакван спад в долната част на вълната на болката. Имаме племенната емоционална вълна, която е в една цикличност, която е много по така нагоре-надолу, но много по хармонична е самата вълна. И имаме индивидуалната емоционална вълна, която прилича на електричество. През повечето време, като че ли изглеждат неемоционални, така спокойни са, докато в един момент не избухнат нагоре, много бързо да слизат след това надолу и отново се възвръща тази като точно както върви на сърцето графиката на апаратите. Дефинираните са 50%, за тях няма истина в настоящето, спонтанността може да им навреди, а яснотата идва с времето. Дълбочина и перспектива, емоционална мъдрост, добита чрез изчакване. Това е способността и дарбата, която притежават всички емоционални хора. И всъщност,
цялата любовна лирика, песни и така нататък, те са писани често от емоционални хора, често при това в долната част на вълната. Цялата тази красота на емоциите и тази juiciness, която емоционалният човек вкарва в света, тази сочност, е нещо, което много се харесва на емоционално недефинираните хора, въпреки че те не са устроени да се справят и самите те попадат в абсолютния хаос на емоционалните хора, които не чакат да добият яснота, действат хаотично в горната или долната част на вълната и затова живеем в един толкова лут емоционален свят. Недефинираните са също около 50% от хората. Те са тук да могат да влизат в обувките на другите, да изпитват емпатия. Уловката, че отворените центрове преекспонират двойно енергията на дефинираните центрове. Така че ако един емоционално дефиниран човек е в долната част на вълната, то неемоционалния ще се чувства двойно по-долу от емоционалния и обратното, когато е горе. Неемоционалния ще бъде иху! Пътувайки на вълната на емоционалния, двойно по-щастлив. И по този начин емоциите винаги на неемоционалния човек са обусловени от средата. Затова е изключително важно да избягват и двата типа хора емоционални решения, защото няма истина в тях на момента. Неемоционалният човек трябва да изчака да е спокоен, преди да може също да вземе решение, но той няма нужда да чака, за него има истина на момента, за разлика от емоционалния човек. Когато емоционалният център е дефиниран в тялото ни, автоматично това става и вътрешният ни авторитет. Виждате колко мощен двигател е този, след като той оверулва всичко останало, т.е. е над всички останали авторитети, ако това е дефинирано, ако имате постоянна емоционална енергия в тялото си, то тя е тази, която е вашият вътрешен авторитет, което ще рече да изчаквате емоционалната си яснота преди да вземате всякаквито и да било решения. Мантрата на недефинирания отворен център е: това не са моите емоции, това не съм аз. Пускам го. Не се окачествявам с него. Тези емоции не са мои. Хората с недефиниран емоционален център, той има своите чувства, изпитва емоции, но в по-голямата си част тези емоции идват от външно обуславяне. Въпросът на неемоционалните хора е: избягвам ли все още конфронтацията и истината? Тъй като още като малки много бързо се научават колко болезнено дори на физическо ниво може да бъде емоционалната вълна, тази енергия, когато влезе в тялото на неемоционалния човек. Много бързо те се научават да развиват приятна персона и да крият истинските си чувства и емоции по някой път. Истината си, само и само за да не разклатят лодката на емоционалния. Да не го провокират по някакъв начин да влезе в долната част на вълната. Въобще хората с отворен слънчев сплит избягват да се конфронтират, да се карат, да размътват водата по някой път на всяка цена, което не е добре, защото някои битки са тук да бъдат водени. Но също отворения емоционален център е тук да развие чувствителност, кога е достатъчно. Кога е достатъчно емоцията, дали ще е в долния спектър или в горния спектър, дали е радост или е болка, отчаяние или надежда, да знае кога да спре и да може да се оттегли. Тоест да балансира. Не е нужно да преживяваме пълното падение или пълния пик на емоционалната вълна.
като неемоционални хора. Можем да се отдръпнем. Но има някои битки, които трябва да бъдат водени. Не може, за да избягаме от тези неприятни чувства, които се пораждат в нас, когато е раздразнен емоционалният човек, и да избягваме от истината. Просто защото не ни харесва как се чувстваме. Когато споделяме нашата истина, имайте предвид, при емоционалния това е химичен процес. Ние можем по някакъв начин да сме огънчето, но цялото гориво отзад за емоционалното избухване си идва от самия емоционален човек. Всъщност ние няма как да го предотвратим или да накараме човека да се чувства по-добре, за да оталожим тази емоционална експлозия, само и само за да ня чувстваме в тялото си. Но това не е нещо, което може да се контролира. Ние не сме тук да избягваме емоционалната вълна и съответно нашата истина. Много е важно човек да води някои битки. Затова за центриране, все още ли избягвам истината? Избягвам ли в момента истината или просто не е момента? Не е правилният момент. Неазовата стратегия да се избягва истината и всякаква конфронтация, да го играеш приятен. Неемоционален човек води таен живот, за да се защити от евентуалната бурна емоционална реакция. Реагира импулсивно с емоционални решения в момента. Много типично за един неемоционален човек, когато иска да каже нещо, което няма да е приятно, вероятно, за емоционалните хора в средата му, е да отиде да отвори вратата, да каже набързо, да избълва нещата, които иска да каже и да изчезне по същия начин, по който се е появил, за да не трябва да се справя с последствията от взрива на емоционалната вълна. Но в здравословно и естествено състояние неемоционалният човек е емоционално тих, емпат, влиза и излиза в емоционалната вълна на другите, без да се идентифицира с тях. Конфронтира се, когато е нужно да се каже истината. И се чувства спокоен. По принцип, неемоционалните хора, когато са сами, те са обикновено cool, спокойни хора. И това много привлича емоционалните. Неемоционалните са привлечени от тази сочност на емоционалния човек, този плам, passion, страст, но в същото време емоционалните пък са привлечени от хладността и стабилността на неемоционалния човек, който изглежда някакси хладен, стабилен, премерен. Не че, но неазовото състояние на дефинирания слънчев сплит е да взима импулсивни решения и да оказва емоционално напрежение върху другите, като излъчва емоционален хаос в средата. Това е много типично. Цялото обвинение и вина въобще идват в света, вероятно от емоционални хора, които обвиняват всички останали за това как се чувстват те, вместо да поемат отговорност и да знаят, че никой не е виновен за това как се чувстват те. Това е химичен процес, който има спадове и покачвания, без това да зависи от никого. Просто има искри, които събуждат процеса. Но емоционалният човек може да наблюдава къде е на вълната си, наблюдавайки средата около себе си. Когато вижда, че хората са заядливи около него, отвръщат му, отговарят му, въобще не се държат много лицеприятно, вероятно той е в долната част на вълната. Когато емоционалните хора са в долната част на вълната, тогава е момента, тогава се събужда една друга креативност вътре в тях. Тогава е момента да останат сами със себе си и да се отдадат на това нещо. Да слушат любима музика, да гледат любим филм, да четат любима книжка, да правят неща, които харесват и обичат, да се оставят на тази болка, да видят другата страна на монетата, да видят какви други детайли ще излезнат вътре в тях и да бъдат творчески.
да позволят на креативността да излиза от тях в този момент и да видят какво ще се случи. Когато са в горната част на вълната, тогава е момент да са вън сред хората, тогава ще получават много предложения, на които не трябва да бързат задължително да се съгласяват, да изчакат емоционалната си яснота. Но тогава също могат да огледат емоционалната си вълна в другите хора, които, ако виждат, че са толкова така някакси много щастливи, свръх дори, вероятно това идва от вашата емоционална вълна. Емоционалните хора управляват емоционалната среда в света. И когато го осъзнаят това нещо и позволят да видят целият спектър от емоциите си свободно, но без да натоварват с обвинения останалите хора, ще видим тогава истинската духовна осъзнатост. Защото в момента ние преживяваме нервността на слънчевия сплит последния начин. В 36-я портал с недостатъчност, 22-я тишина, 37-я традиция, 6-я интимност, 49-я природа, 55-я празнота, 30-я съдба. Страховете на слънчевия сплит, нервността, която той усеща, всъщност вибрацията на този мотор, на този емоционален мотор. И тази вибрация се преживява като нервност. Общо взето, дефинираният слънчев сплит са хора на чувствата, емоциите, чувствителността, преживявайки и внасяйки в света цялата емоционална палитра. А хората с отворен слънчев сплит преживяват цялата тази палитра, добиват мъдрост относно това какво са емоциите, евентуално когато не взимат решения под напора на външно обуславяне. Ако искате да научите повече за центровете в графиката на тялото в Human Design, можете да посетите каналът ми Human Design Journey или интернет сайта и Facebook страницата със същото име. Чао от мен за сега!